Най-хубавото време в годината е на прага ни и е редно да го посрещнем в добра кондиция и форма. Затова много християни спазват коледния пост. Той започна на 15 ноември и ще приключи на 24 декември. В този период хората спазват хранителен режим, а дигиталните технологии са верни помощници дори и в тази област. Вие сте с предаването на Тесния F1, а аз съм Никича. Днес ще ви покажем някои от най-добрите безплатни приложения, с чиято помощ може да следите какви храни да приемате по време на пости. Постът е постигане на хармония между дух и тяло. Затова той изисква да изключим не само месото и млечните продукти, но и да се отървем от зли помисли. А това за голяма част от хората си е истинско изпитание. Как хем да не съм лош, хем да се лишавам от определени храни. Трудна работа. Тук на помощ идваме ние с мобилен арсенал от приложения, които ще са ви верен спътник към постигане на безместните ви цели. Телефона ни помага изключително много по време на постите, защото имаме забързано ежедневие, в което имаме да мислим за страшно много неща. И едни приложения, които всъщност следят това, което се случва с нашето тяло, кога постиме, колко време постиме, дава ни известие, когато всъщност трябва да ядем, защото много често поради стрес и поради други причини ние забравяме, а е важно да надбавяме всъщност енергията, която ни е нужна за през целия ден. И всъщност точно тези приложения на телефона изключително много помагат също така да се свържем и с хора, които също постят, да вземем идеи, които да ни помогнат какво да си изготвяме, какво е правилно, какво не е правилно. Споменаха се приложения и дигиталният ми апетит рязко нарасна. Нека не гладуваме, а да разгледаме най-полезните им функции. За мен най-полезните функции е, че ми всъщност ми показва и ми дава известие кога трябва да се храня. Правя си календар, в който на различни диапазон от часове аз трябва да консумирам храна, защото по време на работа или по време на университет аз забравям. И всъщност, поради много често и от стреса, апетита ми изчезва, но всъщност, когато получа това известие, аз се сещам, че всъщност аз трябва да приема някакъв вид храна, което ми е изключително полезно. Другото, което е полезно, е точно този персонален тренер, в който може да си комуникираш с него и всъщност да му кажеш, нали, какво искаш да си изготвиш и той ти помогне да си изготвиш точно това нещо, защото има много различни ястия, просто трябва да се изучат и после стават така много по-лесни. Първото приложение, което ще отворим, е Zero. Всъщност, ето тук, както казах, имаме тракер, който ни показва тези 16 часа, в които ние ще се храним. Тук може да натиснем да започне всъщност да следи нещата. Може да натиснем Learn, което, нали, ни показва различни видеа, в които ни показват как може да свалим тегло, какво може да сготвим, какво различно може да направиме, как може да се справим с глада, който имаме по време на постите, какво може да ядем по-обилно, така че да се справиме. Натискаме на Videos, където са различните видеа. Имаме също така и опцията за аудио, която също може само да слушаме. И тук имаме различни материали, които ние може да прочетеме. Опцията за аудио е много полезна, ако очите ни са пълни със сълзи от глад и не можем да четем. Безплатните функции, които имаме, са всъщност да следиме и да ни засича времето, в което ние постиме и в което ние трябва да се храниме. Тук ни показва всъщност самото време, в което сме започнали и до кога ще постиме. Може да си променяме всъщност датата, в която сме започнали да постим, така че да бъдем абсолютно актуализирани и случайно, ако спрем да постим, да го спрем и да го започнем от следващия ден. Тук вече имаме история и статистика, в която ни показва различно време, през което постиме, въвеждаме си килограмите. Това е ловка за дамите. Няма ли опция за въвеждане на рандъм килограми с поне 10 под реалните? Не може така. Тук ни показва най-дълго време, за което сме постили, за седмично, средно, статистическо колко време сме постили, колко пости сме имали и всъщност вече ни показва и статистика колко най-дълги дни сме издържали и в моментната дължина на нашите пости колко е дълга. Тракерът е синоним на мотивация. Ще видите, колкото повече дни минават,
толкова повече ви се иска вече да е Коледа. По разположението може да споделим точно това копче тук, което ето имаме с различните социални мрежи, което ни показва, нали, може да покажем колко дълго време сме постили и вече да се свържем с други хора по различните социални мрежи, така че да намерим така всеобщите теми, както бих казал. Може да изберем различна социална мрежа, която да ни помогне да се регистрираме. Не е нужно да въвеждаме имейл. При регистрацията всъщност тук ни показва дали искаме да започнем, кога искаме да започнем да постиме. Това е нещо, което изключително много ми допада в повечето приложения, не само за пости. Регистрация през някои от социалните платформи. Някак остави в миналото протяжните въвеждания и потвърждения на хиляди данни. Затварям скобата. Ето тук имаме значка за 2 дни, в които сме постили, за 5 дни, за 10 дни, за 25 и за 50 дни. Това един вид някой все пак дава признание за това, което правиш. И тук, когато натиснем личицето, което е отляво, може да имаме журнал, който всъщност ни показва да си напишем нашите чувства и да покажем как се чувстваме след всеки ден и да видим след време каква е градацията след видовете пости, които сме правили и времето, през което сме ги правили. Сега преминаваме към приложение, което би заинтригувало всички постещи потребители в мрежата. Второто приложение, което ще отворим, е 8. Всъщност, както аз го нарекох, социалната мрежа на хората, които постят. Ето тук може да споделяме различни неща от това, което си готвим или от това, което преживяваме. Натискаме и всъщност вече сме направили снимката. И тук вече добавяме към нашата страница, ако мога така да го нарека. Тук имаме профил, в който всъщност този профил имаме различни цели. Може да допроменяме неща. Ето тук ни показва отново, говориме за чувствата, как се чувстваме. Да ни показва и ни пита ни как сме яли всъщност, как сме чувствали докато ядеме. Питани с кой сме се хранили. Ето тук може да променим. Всъщност виждаме днеска, че на 100% си спазваме постите. Утре, когато натискаме за вторник, ще имаме също така вече статистика дали на 100% сме си спазили постите. За сряда, за четвъртък натискаме различните дни от седмицата. Тук се случват по същия начин нещата. Тук всъщност може да гледате на колко процента се справяме с нашата цел. Тук основно наблюдаваме колко хранение имаме по време на деня. Важно е да може да се да следим всъщност по колко пъти се храним на ден. Тук ни показва през колко време се храним. И накрая вече може да ни покаже всъщност дали се храним през нощта, което не е много правилно, като разделното хранене също е доста важно и след 8 часа не е препоръчително да се храниме. А толкова да обичам да отнемам живота на някоя кюфтенце посред нощ, в случая някоя сърмичка. Истината е, че дори само да успеем да ограничим вредните навици в храненето е най-малка победа за организма ни. И като говорим за навици, нека ви покажем приложението, свързано точно с това. На вашето внимание Fast Habits. Отново имаме този 16-часов часовник, който ни показва времето и таймер, през колко време се храниме и с какво се храниме. Ето тук Start Fast натискаме и започва да ни отброява времето, в което ние всъщност сме започнали. След това вече може да видим различната статистика, натискаме най-дясно вгоре, в която имаме през последните 10 дни пълна статистика как всъщност протичат нашите пости. Ето тук натискаме да ми излезе нотификация, която съм написал да ми излезе в 11:45 вечерта. Разбира се, този час може да бъде променен по ваша преценка. За финал сме ви подготвили друго любопитно приложение – Live Fasting Tracker. Е ориентирано към постещите общности по един доста семпъл и удобен начин. Вижте! Ето тук може да видим различни хора, които постят на времето, в което и ние постиме и може да се свържем с тях. Като натиснем и вече може да им пратим съобщение. Тук може да видим прогреса, всъщност ето може да си въвеждаме теглото, като добавим теглото,
показва ни датата и часа, в който сме го написали, отново си задаваме теглото и на следващия ден също може, когато се претеглиме и да провериме. Имаме също така и цел. Примерно, аз както съм 96 кг, ако искам да бъда 90 кг, си го въвеждам като цел. Тук може да видим всъщност нивото на глюкозата, на кетоните, какво ни е нивото на образование, с какво се занимаваме, колко ни е нивото на стрес, дали имаме различни диагностицирани заболявания, дали пушим цигари, всъщност в какво семейно положение сме. Всичко това влиза в тяхната система и измерват, нали, това, което ще е полезно на нас. Всъщност от основното меню може отдолу да натиснем Circles, където са различните групи. Имаме група, която е с над 350 000 човека. Когато искаме да гледаме различни видеа, натискаме Learn. Всъщност и тук вече може да гледаме различни видеа, може да гледаме различни статии, написани от различни хора. Тук може да видим кои са всъщност зеленчуците, които са здравословни и ще ни помогнат по време на после да се изчистиме точно тези токсини, които аз споменах. Сега е време да затоплим леко бобчето и с килитка Чесън за здраве да се потопим смирено в някои от приложението за пости. А ако сте пропуснали някои от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, както и на нашата Facebook страница. До скоро!